Здравейте, казвам се Анета Пенчева и в това видео ще ви разкажа какво е съдържанието на стартовият пакет, който е произведен, създаден от Forever Living Products, най-големият производител на алоe вера в света. Стартовият пакет свързан с грижата за кожата и за нашата красота или кожа и тяло. Така се казва стартовият пакет. В него има продукти, които са на изключително изгодна цена с отстъпка 30% от клиентската цена. Много, много сериозно предложение, наистина много неустоимо предложение, с което след като закупите тези продукти, които са вече с 30% отстъпка, ще имате възможността до края на живота си да пазарувате с отстъпка 30% без никакви ангажименти и изисквания към вас. Това е основното предимство. Освен тези продукти, за които сега ще ви разкажа, също така в пакетът има и книжка, която е подходяща за хора, които биха искали да стартират свой собствен бизнес, като станат собственик на част от интернет магазина на Forever Living Products. Има такава възможност и да започнете да препоръчате интернет магазина по този начин, да генерирате приходи и да започнете да получавате допълнителни доходи или пък, ако желаете, да развиете свой собствен бизнес отново като партньор на Forever Living Products. Ако ви интересува това, разбира се, свържете се с мен, за да ви кажа точно как процедираме и какво трябва да се направи. И така, нека да започнем. Казах, че е много изгодно. Казах, че Forever Living Products е най-големият производител на алоe вера в света. С най-големите плантации. Това е американска компания. Над 3000, 2500, 3000 хектара вече има с алоеви насъждения, най-големите плантации в целия свят, Доминиканската република, Южните щати и Мексико. Поради тази причина основната съставка на този пакет, разбира се, са четирите вида гел за пиене от алоe вера, с който ние можем да определим кой е нашия вкус, кое ни допада и така да продължим да профилактираме нашето здраве и нашата красота. Защо да пием алоe? Ами, алоето по принцип е един природен продукт, който от векове е известен, че е много полезен за кожата, външно, когато се нанася. Знаем, има хиляда истории за това. Ще намерите в интернет много информация. Но последните 70, може би 80 години, вече научните изследвания доказват, че така както е полезно външно за кожата, по същия начин алоето действа и вътрешно. Формата на сок, натурален сок. Тук сега вече е въпросът да изберем този, който ще бъде най-подходящ за нас и този, който ще бъде най-ефективен за нас. Смея да твърда, че напитките на алоe вера, ето виждате ги, са изключително качествени, с високо, т.е. те са с основно съдържание на алоe вера, не са преработени, няма никакви консерванти. Това е по един специален процес, само се добавя мъничко аскорбинова и лимонена киселина, или това е натурално витамин С, извлечено от натурални източници, разбира се, за да може в рамките на поне 2 години тази напитка да може да се задържи тук в тази опаковка и да не започне да се окислява. Алоето много бързо се окислява, тъй като когато се изложи на въздух, започва много бърз процес на окисляване. Затова след като набрано алоето от плантациите, автоматично, много бързо в рамките на няколко часа, то се обработва, изважда се вътрешността, гела, всъщност, който ние пием и минава през тази технология, с която всъщност ние можем да гарантираме, че това е една почти 100% натурална напитка, без никакви вътрешни изкуствени изкусители, посладители, там каквито други неща се слагат в останалите напитки, които можете да намерите на пазара. В тази жълтата напитка имаме 99,7% гел от алоe вера. Виждате, това са почти 100. Останалите са витамин С и аскорбинова киселина, лимонена и аскорбинова киселина. Какво прави алоето? Ами алоето минава буквално казано като четка през нашето тяло и същите свойства, каквито има и подпомага за кожата, така казах, че действа и вътрешно. Може съвсем, за да не се задълбочаваме сега в момента по отношение на свойствата и качествата на алоето, ще намерите друго представене мое, за да разберете повече. Мога да кажа само, че има комплексна дейност върху нашия организъм,
въздейства на различни нива. Всеки един човек, който го употребява, всъщност има различна полза, защото всеки един човек има различни липси в тялото си, храни се по различен начин и поради тази причина, когато ние започнем да пием алоe, един човек спира да го боли главата, други голямо поставите, трети започва да сваля килограми, четвърти се разхубавява. Всъщност почти всеки се разхубавява, да не кажа всички, защото алоето какво прави? Подпомага производството на нова съединителна тъкан и на нови клетки. Но ако ние сме достатъчно постоянни и с времето не се отказваме и пием дори по съвсем маничко алоe всеки ден, наистина ще направим едно обновяване на клетките в нашия организъм и нашия организъм ще започне да работи по нов начин, ще изчисти всичко това, което се е задържало и ще започне да произвежда нови клетки. По този начин ще се чувстваме по-млади и наистина ще изглеждаме по-млади, ще изглеждаме по-добре. Така че това е въпрос на собствен избор. Дали да пием алоe или да не пием. Аз лично алоето не го спирам вече повече от 14 години и се чувствам чудесно, много добре се чувствам и стана мой навик и наистина най-вече енергия, как да кажа, динамиката в живота, който живея, наистина ми позволява да ставам тези удоволствия, като пия сутрин, всяка сутрин алоe, за да мога наистина да се чувствам ефективна, концентрирана в работата си и наистина да се чувствам добре и да живея пълноценен живот. Това, което прави всъщност алоето, когато го пиеме, освен за красотата, както вече споменах, те помага и регулира нашата имунна система, модулира я по-скоро бих казала, защото алоето се адаптира към всеки тип имунна система и помага там, където има нужда, засилва я, когато няма нужда, не я засилва, когато има нужда и я балансира, така че можем да се възползваме на абсолютно всякакви нива от тази напитка. Освен това има противовъзпалителни ензими, има антимикотично действие, антибактериално действие, също така съставките вътре. Това противовъзпалително действие, между другото, е много важно, защото представете си, че тръгва някакъв възпалителен процес в нашия организъм, пък ако ние пием алоe, всъщност го предотвратяваме още в зародиш, което е супер и по този начин поддържаме и се грижим профилактично за нашата форма и за нашето здраве. Освен това, може да кажем, че алоето като цяло подпомага производството на нови клетки, вече както казах, нова съединителна тъкан, производството на колаген също така подпомага. Изобщо една напитка, която много добре регулира стомашно-чревния тракт. Въобще имаме ли проблеми с стомаха, с червата? Разбира се, ако комбинираме с пробиотик, ще бъде най-добрата, разбира се, комбинация на пробиотика на Forever, за да имаме наистина по-добри и трайни резултати. Но пробиотика не е тук в този пакет, но можете да си го купите отново на 30% отстъпка, след като закупите този пакет. Така че може да кажем, че напитките са един важен и ежедневен спътник за нас, за нашето здраве, нещо като фреш всяка сутрин, само че тук нямаме, освен фибрите и както в фрешовете, тук няма плодове и захари, има мъничко в другите напитки, но тук може да кажем, че получаваме 100% от природата, която ни е предоставила да имаме тази напитка всяка сутрин и всичките вътре витамини, минерали, с които наистина може да напълним тялото си, да балансираме организма си и той да започне да функционира по-добър за наш начин. Освен напитката с чистото алоe, тук виждате, че имаме с червена боровинка, американската червена боровинка. Всички знаем колко е полезна за на половите органи, за уrinарния тракт, така че ако искате да профилактирате там здравето си, може да изберете тази. Освен това е и по-вкусна заради вкуса на червената боровинка, леко стипчива, но все пак има и ябълкопектин вътре, богати на витамин С, пък и много силен антиоксидант, защото знаем, че червената боровинка е силен антиоксидант. Освен това, прасковата, тя пък е много вкусна, дечицата я предпочитат също така. Прасковата е богата на витамин А, който е много хубав за кожата, за очичките. И последната напитка, алоe с манго. Алоe с манго, тя пък е напитка, която е много богата на витамин С. Много, много изключително вкусна. Чудесни коктейли, пролет, лято, есен, зима.
напитка, която няма изобщо да усетите вкуса на алоето вътре. Така че се препоръчва за по-специфичните и така по-претенциозните от малки до големи хора. И така, освен тези напитки, основният продукт в този пакет, това е Forever морски колаген или колагенът, който компанията предлага. Вътре имате 30 пакетчета за всеки един ден. Това не е просто колаген, това е комбинация от няколко вида колаген с биотин, с цинк, естествено хидролизиран морски колаген. По принцип, морския колаген е най-близко до човешкия и поради тази причина се препоръчва, защото най-лесно се адаптира. Но тук не говорим основно за това, че вкарваме в тялото си колаген, а ние вкарваме една комбинация от съставки, които всъщност подпомагат производството на колаген в нашия организъм. Това е уникалното и т.е. това нещо трябва да очаквате. Не просто колаген, а действително един продукт, завършен продукт, който подпомага производството на колаген в нашия организъм. А, Цинкът и биотинът подпомагат здравината и красотата на нашата кожа, ногти и разбира се, коса. Чудесно, чудесно влияе, когато искате да засилите производството на така влакна, космени влакна, да засилите и здравината на фоликулите, космените. Подходящ е, това ви го казвам не защото го пише някъде, а просто от опит, че при употребата, специално при мен е 4 месеца, когато употребявах този продукт и започна да расте нова коса. Така че знам, че и при други хора го има, случва се, така че може и нещо такова да очаквате да се случи и при вас. Продуктът е много добър, не само за здравето на кожата, красотата и ногтите, но и за производството на нова съединителна тъкан. Знаете колагена колко е важен за нашето тяло. Вътре, разбира се, има и витамин С, не бих искала да пропусна тази основна съставка, която е важна за освояването на колагена. За всякакви видове, ако искате да подсилите тъканите, ако искате да подсилите костноставният си апарат, това е един чудесен продукт, чудесен, наистина чудесен продукт, уникален продукт, който ще ви даде много здраве и много профилактика. При профилактиката ще се чувствате наистина добре, енергични, здрави и красиви. Разбира се, има и резултати при 2-3 месеца употреба за изчезване на малки фини бръчки. Друго, което е свързано с красотата, да започнем от личната хигиена. Личната хигиена, ето тази паста за зъби или гел за зъби, Forever Bright Tooth Gel. Това е всъщност гелче, което е на основата на алоe, в огромно количество алоe има. В него изобщо продуктите, които виждате тук, особено за грижата за личната хигиена, както и за красотата на кожата, те са с основа алоe вера, не им е добавено алоe, а алоето всъщност е тяхната основна съставка или като погледнете отзад няма да видите първа съставка вода и някъде по-надолу естествено да се намира алоето, а като първа съставка в съдържанието ще видите, че това е алоe вера или гел от алоe вера или сок от алоe вера в зависимост от консистенцията и това какво е вложено в съответният продукт. И към това алоe вече има добавени други съставки, които чудесно заради лигнините, които се съдържат в самото алоe, както и за сапонините, които правят и изчистващото действие. По този начин тези всичките съставки стигат до голяма в дълбочина, може би много бързо на 20-та минута, там където са колагеновите, еластиновите влакна и по този начин всъщност подпомагат производството на нови клетки, нови тъкани в нашата кожа и заради това кожата изглежда свежа, чиста и имате наистина много добри резултати. Пастата за зъби или гелът за зъби е подходящ за хора, които искат да направят профилактика с натурален продукт. В устната си кухина, освен алоe, има и прополис, също така и натурална мента. Много приятен аромат, не люти, не съдържа флуорид, подходяща е за от малки до големи. Още бебенцето, като му се появи първото зъбче, спокойно можете да започнете да миете с този гел за зъби.
Много ползи има, специално от лична полза мога да кажа, че спира производството на зъбен камък вътре, много добре се грижи за чистотата на зъбите, поддържа емайла без да надрасква, без да го надрасква, поддържа и белотата на зъбите, много приятна, отново казвам, много икономична и за много дълго време може да се възползвате от това. А освен това има още хиляда други ползи, които всеки един човек, който е употребявал, може да ви каже. Друг много важен продукт, който е част от този пакет, всъщност това е Aloe Evershield, или това е, както му казваме ние, стикчето за подмишница с голямо съдържание на алое и съставки, които всъщност не спират потенето, защото не се съдържат алуминиеви соли. Знаеме колко са вредни, защото потенето трябва да, т.е. изпотявайки се, ние изхвърляме токсини от нашето тяло, което е един много важен процес за изчистване на лимфната система, изобщо за чистването на нашия организъм, така че по никакъв начин не употребявайте продукти, които спират потенето, за да може все пак да се поти, когато се потим, да не е неприятен аромата. Тук има съставки, които дезинфектират тези бактерии, които предизвикват всъщност неприятната миризма, и по този начин, когато се ползваме този продукт, ние се чувстваме все едно, че сме хвърли един душ, много се освежаваме. Това е един продукт, който се ползва много дълго време. Виждате в каква огромна опаковка е. За един човек, може би за повече от половин година стига при ежедневна употреба. Можете разбира се, не цапа дрехите, можете директно върху дрехата да нанесете, когато има неприятен мирис, за да може да спасите положението за известно време, например. Да не говорим, че лятото може да мажете краката и да гоните комарите поне за половин час. Така, да минем сега към другата лична хигиена. Или ето това, виждате пак огромно количество, 473 мл течен сапун, който е с алое, има жожоба, разбира се, както и масло от кокосово масло. Много, много, много приятен, в много голямо количество. Съвсем малко количество ви е необходимо, за да можете да измиете лицето, тялото. Вкъщи това нещо, този продукт, ние го използваме за много неща, като душ за тяло, като душ гел за тяло, като течен сапун за лице, като интимен душ гел. Можете с него да сваляте също така грим. Пък хората с малко по-къса коса могат да го използват и като шампуан. Виждате колко много ползи има. Малките бебенца са много щастливи, защото не люти, балансирано е пH-то, така че от бебенцето още може да се използват този течен сапун. Много икономичен за цялото семейство. Вместо да купуваме шампуан за тяло, душ гел за тяло, да купуваме интимен душ гел, виждате, че имаме един продукт, който стига за цялото семейство за много, много дълго време, защото е много икономичен. Естествено, шампуана и балсама са много важни за нашата красота. Шампуанът и балсамът на Форел, виждате в какви огромни количества са. Те са с алое, отново с такива етерични масла вътре, пак има жожоба, най-вече тя е най-важната. И други съставки, които всъщност подпомагат и увлажняват скалпът, премахват, ако има някакви бактерии, защото алоето има антибактериални свойства, много добре в дълбочина увлажнява, умекотява скалпа. В същото време косата е много лъскава и красива, а пък когато използваме и кондиционера, накрая много лесно се разресва, например такава като моята коса, къдрава както я виждате, лесно се разресва с нея и малко така като маска стои, без значение между другото косата дали е боядисвана, дали не е боядисвана, много приятна, с много приятна на допир, не е някаква твърда такава, като изсушена, измъчена. Така че това са и шампуан и балсама, които чудесно, чудесно може да се възползвате, за да може наистина косата ви да блести, да сияе. И да минем към козметиката. Това е, виждате, серията Logic. Тя е от, може би, 5-6 месеца някъде вече в гамата на Forever. Това е едно абсолютно натурално решение, веган формула, бих казала.
с над 95-6%, почти 100% такива растителни съставки. Абсолютно добре действа на всякакъв тип кожа, както на младежки тип кожа, както и на по-възрастна кожа, по-така суха бих казала. Основната съставка алоe увлажнява в дълбочина. Какво имаме? Значи първо имаме един почистващ гел, кленсър, който почистващ гел има свойство много нежно, с много нежни движения да ексфолира и да почисти повърхностния слой. Кленсерите са важни, знаете, защото те свалят мазнината, свалят мърсотията през деня. Важно е да почистваме тялото задължително вечерно време, когато се приберем. Сутрин вече, ако усещаме, че имаме нужда, който както прецени, тук вече всеки решава. След като направим и почистим тялото, кожата на лицето, след което използваме есенцията, която пък е обогатена. Тя е нещо като серум, си представете. Много лек, фин и нежен. Просто кожичката ти става пухкава, лека, нежна, много, много, много приятна наистина. Децата ми, понеже сега съм в такава тинейджърска възраст, са влюбени в тази серия и изключително много, така бих казала, се радват че за това, че вече я има. А, Само ще довърши и накрая с завършващия гел Moisturizer или увлажняващият продукт, който вече завършва обгрижването на кожата. Това, което е важно за конкретно каквито съставки има, можете да си проверите в сайта и да прочетете. Аз сега няма да се задълбочавам, защото наистина времето много бързо минава, но това, което мога да кажа, че това са продукти, които са под 100 мл. Можете спокойно да пътувате с тях когато пътувате с самолет. Знаете, че това по принцип е изискване, особено за полетите, които са по-ефтините, да ги наречем. Така че това е едно предимство. Освен това, наистина много бързо става самото обгръжване в рамките на няколко, една минута или две отнема, не отнема изключително много време. Изобщо за по-динамичния живот, за по-забързания живот на хората, пък и младежите, те не искат да губят време, те живота им фърчи. За тях е много, много, много ефективно и много така полезна тази комбинация от продукти. Препоръчвам горещо, още един път казвам, и особено пък и за вегани, които държат продуктите наистина да бъдат на растителна основа. И завършваме с ето тази алоe биоцелулозна маска, която алоe биоцелулозна маска имате вътре в пакета 3 броя. Не знам дали сте чували за биоцелулозата, но тя всъщност е толкова финна, че е много, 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 много финна и това, което се изгради от нея, всъщност когато се нанесе върху кожата, този слой, тя е като маска, тази с отвора за очичките и за устата, като е пропита вътре с серуми, естествено алоe и други антиейджинг съставки. В рамките на 20 минути наистина лицето ви се озарява и не приличате на себе си, просто невероятно добре действа. Но биоцелулозата всъщност, когато така максимално добре я нанесем и във всички ъгълчета, малки дупчици, успеем, нали, хубаво да нанесем, да разнесем тази маска по нашето лице, всъщност тя влиза в най-микроскопичните местенца, където дори някой път и крема не може да стигне. Има това свойство и поради тази причина биоцелулозата е използвана за тази маска. Имате тук, както вече казах, 3 броя. Да се насладите на тях, да пробвате или пък да подарите на някой, ако искате да го зарадвате. А, И така, това всъщност бяха съдържанието на този пакет. Освен това, мисля, че в началото казах, но сега ще повторя, има продуктов каталог, както и една книжка, която е подходяща за хора, които биха искали да започнат свой собствен бизнес или да започнат така като собственици на Forever Business да развиват, да печелят допълнителни доходи или да се развиват в тази посока. Това е от мен. Благодаря много за вниманието. Върнете се към човека, който ви изпрати това видео, за да разберете повече подробности, цената, актуалната най-вече на пакета. И се радвам да се видим отново, или тук в пространството, или на живо. Беше ми приятно. Всичко добро. Желая от сърце.